От височините на космоса Земята изглежда като безкрайен пъзел, но ако приближим, има място, скрито в горите. Крепостта Шимионис. Но днес нашият път минава по стръмни склонове и гъсти гори, защото ни очаква да открием също така, според YouTube статистиката, само малък процент от хората, които гледат видеоклиповете ми, действително са абонирани. Така че, ако в крайна сметка ви хареса видеото, моля абонирайте се. Безплатно е и винаги можете да си промените мнението по-късно. YouTube понякога бъгва и ви отписва. Така че ако мислите, че сте се абонирали вече, моля не забравяйте да проверите дали все още сте. Приятно гледане! Сега, според моите сведения, на тези завои, точно на този завой, трябва да има път, който отива към един параклис, който е построен 10 век. Искам да го видя, да видим дали е това мястото. Мястото отговаря широчината на средновековния път, който търся. Но тук трябва да е пътя към този параклис, който е един от първите параклиси, където са покръствани българите по времето на Симеон. Не Борис баща му, който е покръстил българите, Симеон, нали, по неговото време, когато той възстановява крепостта, което е над нас. Дед в момента и казва Шуменската крепост. От този момент крепостта се казва с буквата Ш. Шимионис. И това е първия параклис, построен от Симеон. Това не се знае от българската общественост, историци, който се интересува да напоследва. Сега ще вървим по стъпките на средновековния път, който ще ни отведе до този параклис. Тук най-вероятно е имало фундамент. Скалите са изсечени и са наредени камък. Както виждате, това е средновековен път с реден камък, поночен, както са го правили и римляните. Много хора, които минават на това място, въобще нямат на представа, че вървят по много старинен средновековен път. Тук пътя се раздвоява и тук директно е отивал към Шуменската крепост или Шимионис, откъдето идва името на град Шумен. Тук се е позатлачил пътя, защото е много копан, за да го направят по-равен. Ето го пътя. Отива към крепостта. Или най-вече, не съм се качвал още нагоре, но най-вероятно тази пътека отива към една скална църква, която е свързвана, нали, с тук, към този параклис, който искам да ви покажа. После ще погледнем тук. Тук виждаме руини. Да, ето. Имаме сграда. Ами да, ние се намираме в изкопаната част, под равнината на параклиса. Ето, деснината и стените. Скоро ви пуснах филм, който беше за Велико Търново и ви показах там една нова църква, която намерих. По същия начин под нея имаше два такива изкопа, които първоначално казахме, че са кариери. Те са кариери, нали? То първо се очиства и се подравнява, бъра се вкопава, като стъпало да бъде легло за постройката. По същия начин на Велико Търново имаше два такива изкопа, обаче много големи, за да бъдат построени на тези места големи сгради, дворец или голям манастир, горе за Велико Търново.
Значи най-вероятно имало два големи манастира и църквата отгоре. А Търново ли се чуят и мислят, че на Гарга Баир нямало нищо. Не е вярно. Просто няма кой да ми покаже. Те търсят да намерят основи. Трябва да знаете, че когато завоевателите идват в България, те нападат първо най-важните сгради. Най-важните сгради са били построени на високото, на красивите места, като това там при Гарга Баир. И когато постройките се унищожават и се премахват, понеже хората го строят с красив прав камък, не с някакви грозни камъни, пълнеш и т.н. сега да правиш някой стар зид, както надолу към Царевец. Когато е направен с хубави камъни, когато завоевателите взимат този материал, то на земята не остава нищо, защото хората не са го строили там с основи, ами то е било издълбано върху скална маса. И няма нужда от основи. То строи се директно на скалите. И когато се отнеми хубавия изделания камък, там не остава нищо, освен една дупка. Заради това там не е намерено нищо. Тук по-може да се намерят основи, защото скалата тук е по-надълбоко и тук камъните са камъни и пръст. От този, ако се направят разкопки, се намерят такива. Това е Параклис, който е бил под Шуменската крепост. Тук се намираме на около най-много 300 метра под Шуменската крепост. Това е. Ето ги. Ще заснимем къде. Когато е била построен Параклиса, той е бил бял, защото камъка е бял. В момента е потъмнял заради позеленяването и ето го. Е така е бил Параклиса, бял. Чисто бял, вътре с иконните с... Ето го. Това е представлявал Параклиса. Бял Параклис. Пътя прави завой. Просто я правил, за да могат каруците да обърнат. Е заобикалял Параклиса и е тръгвал пак надолу. Но ние ще се качим сега тук нагоре, за да видим какво има. Виж как е издявано. Това между другото да видим дали е път или пътека. Това е било път, но по Живково време е реконструиран и е направен като пътека и тези камъни и стъпалца, които са направени сега, са просто е преправен пътя, за да може. Значи към Параклиса са идвали и тук. Това е било едно кръстовище. Средновековно кръстовище за Шуменската крепост. Това път, който заобикаляме в момента с колите, най-вероятно не е съществувал. Може би това е пътя към Шуменската крепост. Разбира се, отгоре имало много пътища. Но ако може човек да се върне в средновековието и тръгне тук, ще може да хванем на магията, излъчването, енергията от място, което са виждали средновековните хора, които са идвали тук. Ние виждаме нещата под съвсем друг ъгъл, за тези стари места. Аде, ще може да ме разкрити. Идвам. Идваш ли? В момента стигаме до задънена точка на средновековния път. Намираме се може би на 100-150 метра от Шуменската крепост и се чудя защо
колко пари струва да се изчистят тия дървета, за да може да се отвори стария средновековен път. Защо трябва да се изоставят пътищата? Това е път, който може да се ползва и сега. И от туристи, много удобен. Ето го вижте, възможно. На хората не им трябват дървали. Ако питате мене, голяма част от дървета бих ги отстранил и бих ги разредил и бих оставил само старите дървета, за да може да изкочат природните забележителни скалите, особено над Боровец. Има толкова красиви скали, а са скрити от някакви криви дървета и такива саморасли. Обърнеш внимание. Е това. Това сега за какво е? За какво е? За какво ви е? Тук трябва да се изреже, да се изчисти този път, да бъде както едно време е било, красиво, чисто. Тук имаме или някаква крепостна стена, или за зимно време е била построена по-висока пътека, за да могат да се качват пеша хората. Ето виждаме как пътя продължава след тапата от дървета, което е там. Много хубаво се вижда релефа на самия път. Средновековен път, за който според тапата виждаме, че почти никой не минава, евентуално само животни. И сега ще видим реално този път къде ще ни отведе. Защото той не е изкопан, ете. Този път е с широчина 1, 2, 3, 4 метра. 4 метра път е изоставен. Средновековен. Крепостта се вижда. Къде бе? Ето и. Там горе на скалата конник ли не се вижда? Ама не си има там, ще го съборят. Тук виждаме, това е едно водохранилище на Шимионис, тук на това място. Ето го виж, размер е някъде около 15 на 10 метра. Разбира се, то в момента при събарянето на Шуменската крепост, което е над нас. Вижда се скалната подложка на крепостта. Това нещо е било много по-дълбоко, но в момента е позапълнено с камъни от самите зидове на крепостта. Ето ги виж къде са. Голяма част от скалната тераса на крепостта, която реално е била застроена преди средновековият с крепостна стена. Това разпрямо съвременните зидове, които са горе, които са възстановка просто. Крепостта е била и до тук догоре. Никой няма да остави, но нормален човек няма да остави тези скали правите, да не са застроени с крепостна стена над тях. Ето колко реално показват историята. Това е надолу, това е пътя, по който дойдохме, средновековния път. Пак имаме счупено дърво. И това дърво е паднало от години, което препречва и не може да се ползва това място от туристи. Път. Търсим един манастир, да им дали ще го намерим. Скален. Трябва да има скален манастир. Може е там, да е. Тук виждам нещо купано. Да. Тук е. Какво старо дърво? Ето го пътя, който се продължава след дървото.
Кален манастир ли е или пещера под Шуменската крепост, която никой не знае? Не може да не я знае никой, но става въпрос гражданите не знаят. Точно за това ги правим тези филми. Много неща се крият от нас. Ето. От тук виждам пещера. Като отидем до нея, съм сигурен, че ще излезе, че е копана на ръка. И е копан тунел. Но за какво е копано? И ще ви кажа защо. Какво имаме предварително на това място. Това, според мен, тук е живял първият човек, първият шумналия, който е дошъл да живее и тук. Нали, казвам в кавички шумналия, защото тогава шумен не е имало, но първият човек, който се е заселил тук, в тая дупка, той е направил, може би е бил човек с вас, който е направил именно актуално това парче земя над тази дупка, което по-късно се е превърнало в селище, после в Тракийски град, по някое време Римски град, после Български град и сега, нали, си е по-съвременен български град Шумен. И затова искам да ви кажа, че това е първият човек, който е заселил мястото. Нали, разбира се, много хора са живели и настрани в други такова, но от този човек тук е тръгнало населяването на Шумен. Затова казваме, че тук най-вероятно са живели първите шумналии, в кавички, първите заселници, от които е станал Шумен. Това е първият имот, първата къща, първото чудо, откъдето произлиза съвременния Шумен. Обърни надолу. Него долу. Тази пещера се е разрасла в този голям град, който е под нас. По живко време мисля, че беше 150 хиляди, сега да е 100. Не знам колко е вече. Дай да видим сега горе. Значи гледаме жилището на първия шумналия. Вижте кое? Коста тук е. Човек ще рава човек. Той май няма манастира. Де търся. Първото скално жилище. Значи тази пещера най-вероятно, нали, ще е затапена, но съм сигурен, че преди години тя е имала, това е било изхода за бягство. Под града. Под града. В момента се намираме под Шуменската крепост. Да, манастира. Манастира, първото жилище. Първия шумналия. Сега
Не знам какво точно има в интернет за това място, но след като му фърлих два погледа, веднага ми стана ясно за какво става на въпрос тук. Тези долапчета тук, те са направени в средновековието. Вижда се как са дълбани двете долапчета. Но какво общо имаме? Имаме желязна врата, която е влизала тук и тук се е заключвала. Тук е имало железа нагоре. Това ги засваме близо. Така. Тук тази владнатина е направена заради напречните дебели железа, които при отваряне навънка, за да не опира. Издълбано. Ето виж тази част на вратата. Засними ги отблизо. И тук е заключващия механизъм. И сега ще ви кажа всъщност какво е това място, какво представлява. Защо вратата е тук? Това е едно водохранилище, което извор на вода, животоспасяваща на самата крепост. Това не е скален манастир. Това не е скален манастир. Това си е изворът, който се е заключвал за крепостта. Ето ги легенчетата, мястото, където се е събирала водата. Ето го източника на водата. Източника на водата. Тук малко се прилича на зид. Както и да е. Няма да коментирам, взема да разбият нещо. От тук от всякъде е текло вода. И тук първата вода е изтичала от и там, навънка. Хората след като са видяли, че е имало високи подпочвени води тук на това място, са започнали да разширяват дупката и да го направят водоизточник. Това е един средновековен водоизточник на цар Симеон. Това, което виждаме тук. Ако беше скално жилище, тук трябваше да има място за легло с дървени опори, а ние всъщност какво виждаме? Защо е това тук? Така. Тук тази скала е била до е тук. Е така е била. Била е като тераска. По-късно са се променили, нали, обичаите на хората, но траките, когато са живеели тук, това е било за да се постави трупът на умрелия човек и тук от този извор да се освещи и същевременно и да се ползва за място на церемонии и ритуали според тракийските обичаи. Но най-вероятно българите, след като приемат християнство по времето на Борис и Симеон, този долап, на който се поставя умрелия, е премахнат и хората са започнали да го ползват за вода. Водата се е събирала тук и тази е била заключената част. Може би там тази вода е била дълбок резерв за крепостта при суша, за да не може да изчезне тази вода. От тази вода най-вероятно е била обща. Тия долапчета може да са направени по римско време, може по българско време, защото хората, които идват тук, идват с глинени съдове да си напълнят вода. Възможно е тук просто си нарежда стомните, докато пълни вода. И то е там.
къде. Но най-вече тия долапчета са ползвани, когато мястото е било вече пресъхнало или е имало само вода там. Но в първоначалния вариант пещерата е изсечена, ето вижда се дупките от кирките. Че той цялото нещо е изсечено и изкопано. Горе имаме дупки за греди. Те са на много високо. Отсреща също имаме една и е там. Защо? Защото тук е имало покрив. Някакво затваряне. Таван над тавана. Защо е било това нещо? Дали са нареждали нещо отгоре на този таван? Не знам, много имало греди, се вижда, че е имало греди. Но на височина за живеене, за скален манастир не виждам следи. Може по-късно нещо да е ползвано, но временно нещо да е ползвано като манастир, като нещо за религия, но това е в много късни времена и за малко според мене. Сега да видим следите от знаци. Има много хубави знаци там долу на водата. Заснеми ги. На самата скала. Чакай, дръпни се на страна. Аз ще ги посоча. Това са много древни знаци. Ето ги. Пирамидката, тук има като пеперуда. Ето ги. Да се дръпна. Тук също имаме. Потъгъл се вижда. Тук е с завъртулка. Това са много древни знаци. Даже тук имаме влага някаква. Да, бе, от водата лице. Това е извор. Все още има влага. Аз мисля, че е свързано с тунел. Но лъпка се. Горната част, тия скали са, тук тия скали виждате тук вкопаното като врата. Исках да се премълча, нали? Виждате ли този изкоп? Никой няма направи този изкоп е тъй. Долната страна на тия скали се вижда, че те са били оригинални. И най-вероятно водата от тук е тръгвала надолу и е отивала в оной водохранилище, което го видяхме навънка. Водата е идвала от тук. За оня гьол навънка. Сега ще отидем. Дали го засняхме долу. Да. От тук идвала водата, е отивала тук по подземен път, но етъж част е било отворена. Той според мен са редени камъни и зазидано е тунел, бягство от, както ви казах, от самата крепост горе. Точно е тази част. Това, което виждам тук е цимент, не е то с жълтия камък, а това е римски цимент. И камъни. До тук. Такава дупчица е. Естествено, входа за бягство, изхода ще е тесен, да не би толкова очи. Тук, да, имаме погребалната. Траките са правили тези погребални четириъгълници или полутриъгълници. Те се виждат. Тук ето го, дървото на живота. Всичкото си отгоре за тракийско. Много ми харесва това нещо. Езък, че призовавам властите от Шумен да направят всичко възможно да разчистят средновековния път, за да могат хората да идват и да се радват на такива забележителности като това място. Това е. Може някои работи съм ги изтървал, но там има нещо.
Тук той сякаш пак ми прилича на зид, да? И тия камъни, виждаш ли? Да, да. И аз го гледах това. Ела сам. Тук не е зид пак. Да. Имало е вход нагоре. Може отгоре някой да се е спускал. Това е зид, наредени са камъните плътни. Затворен. Ето. То се вижда, че са... Цемент. Че са отделни камъни, се вижда. Да, не са си на място. Това са огромни тупузи, как стоят, не знам. Има много история, което... Неразкрита история. Тук е входа, ама не може да има неразкрита. Те са лози. Кой знае колко кръвата се кръват. Ами тук сякаш има още една врата. Ето го. Да, значи втора врата. Втора врата. Две врати са били. Да, значи две врати. Една врата е била дълбок резерв на водохранилището. Кажете ми колко от вас знаят, че това е водохранилището на крепостта? Това искам да попитам. Сигурен съм, че хората чуват това нещо за първи път. Скалното им жилище. Ти остави са, тук е имало врата, ма и тук е имало. Да. И тук е имало малка врата. Порта, може би. Порта. Може би има ограда. Да, оградено е било. Тук е имало пестерата. Охо. Тук имаме още. Имаме още тук. Където е излизала водата, да? Да. Чакай. Да, ето го виж, коритото, където се е събирала вода. Нали видяхме там дупката и тук е идвало и точно така. Тук обикновените хора са идвали и са си пълнили вода. Значи било е много интересен избор. Сега представи си, връщаш се в средновековието и виждаш. Тук пътека чистичко на камъни. Хора са наредили с томнички, идват. Ево дупката. Ето е дупката. Където се е пълнило с вода, хората идват с томничката, пълни си вода и заминават. А тук е било с ограда. Тук това сигурно е скална пътека, по която са идвали за тук. А там е било заградено. С ограда да не се качват оттам. Защото с водата как ще слизи? Точно и това е било пътището. Точно така. Къде остане? Ела да видиш, Какво бе? Пропуснали. Какво сме пропуснали, човек? Пропуснали сте да се абонирате. Сега не си золта. Без това пак е запушен. Телефона си с една ръка. Аз съм специалист. Така, много интересно. Радвам се, че го видяхме. Айде.